И така, от 1 януари Лукойл Нефтохим прехвърля производство и данъци в България, което означава повече пари в държавната хазна и възможност, забележете, това го каза транспортният министър вчера на брифинг, тези средства ще ги използваме, цитирам, на първо място за компенсиране на най-уязвимите групи у нас. А иначе казано, да очакваме ли някакви отстъпки и по-ниски цени на горивата по бензиностанциите? С този въпрос отправям към колегата Руми Попова, която се зае с темата днес и ще ни разкаже малко повече за това какви са нагласите на търговците на горива. Здравей, Руми! Имаме... От Враца намирам се в една от бензиностанциите тук. Намирам се в една от бензиностанциите тук, където исках да проверя за тези прословути 25 стотинки. Как ще се отразят те на местния малък бизнес и как ще се отразят на клиентите. До мен е управителя на тази бензиностанция, господин Атанасов, кажете ни, тези 25 стотинки бяха ли ви от полза, са ли от полза? Как ги коментирате? Добре е да ги има тия отстъпки, но не по този начин даден. Много бавят нещата. Само разправи с тях. Тоест, вас не ви устройват? Добре е да е ниска цена. По някакъв друг начин да го измислят, но не е този. Това не влияе ли върху оборота ви? Все пак едно такова облекчение за клиента би трябвало да реализира при вас по-големи обороти, не е ли така? И при нас лично са паднали заради това. Защото много по-бавно става обслужването на клиента. Много по-бавно. А какво чувате от 1 декември? Ще бъде ли премахната тази отстъпка от 25 стотинки или ще продължи да съществува във вашия бранш? Какво се говори? И доколкото знам, ще я има до края на годината. Нали, още 40 милиона се отпуснали. Специално за декември. Така че ще я има. Казвате, че при вас са паднали оборотите. Спрямо миналата година ли ги изчислявате и ако да, с колко? По принцип, не знам точно с колко, но падат. Доста. Какъв е начинът да се справим с този проблем с горивата? Ми не дам някакси тия отстъпки да се дават на по-високо ниво. Примерно там при едровите и тук да става по-облегчено обслужване. Следят номера, записват касиерите. Много бавно става. Тук е и човека, който оперативно действа на бензиностанцията. Здравейте. Здравейте. Кажете ни при вас какви са ви впечатленията? Ами, като цяло работата понамаля доста. Отстъпките би трябвало да ги има, тъй като са помощ за клиентите, въобще за хората. Средно зареждат около 20-30 лева, но много по-бавно става обслужването на клиентите. Ако, да речем, обслужването преди отстъпките е било за 10 секунди на клиент, сега е близо минути. Трябва да се провери талона, трябва да се сравнят с дали колата на колонката е същата като на талона. Така че това отнема доста време и хората са недоволни. Според мен би трябвало малко да се промени начина на... Вие сте за промяна на начина? Да, да, да. Защото хората са при нас специално са свикнали да бъдат обслужвани бързо и сега това забавяне ги дразни. Иначе като цяло, според мен, са доволни клиентите и би трябвало да продължат отстъпките. Още повече сега наближават празници. Това ще е голяма помощ за много хора. Имайки предвид, че сме в най-бедния регион на Европа, кажете ми за колко горе-долу зареждат хората, какви са ви впечатленията? Ами, 20-30 лева, това е основното. Иначе и за 10 лева зареждат, и за 5 лева да заредят хората, пак се чакат за отстъпките, които са някакви стотинки там, но за тях си е явно помощ, така че... 10 лева, колко литра е това? Ами, 10 лева са 2 литра и нещо 3. Нищо не е. Да, Лори, ето, можем да покажем 43 лева, 13 литра и 7 десети. Руми, разбрахме как горе-долу стоят нещата към настоящата ситуация. До края на годината тази отстъпка ще продължи да важи. Това обяви икономическият министър още през уикенда. Искам да те попитам с какви нагласи обаче са търговците на горива по отношение на голямата новина от вчера, че Лукойл Нефтохим България ще отчита приходите си изцяло в България. Означава ли това, че цените по бензиностанциите за всички нас потребителите ще паднат? Така, последната новина. Лукойл Нефтохим ще отчита данъците си в България и приходите си. Това ще се отрази по някакъв начин на вас и на нас като потребители?
Предполагам, че трябва да е добре. Най-голямата фирма в страната, доколкото знам, да си плаща тук данъците, би трябвало да е добре. А вашето мнение, Пети, какво е Лукойл Нефтохим? Ще отчислява данъците си в България, приходите ще остават в републиканския бюджет. А за вас като фирма и за нас като потребители, как звучи това? Не знам. Не мога да коментирам, не знам. Не съм достатъчно запозната по този въпрос. От толкова много енергийни новини хората явно са объркани. Те ще чакат развоя на събитията, по всичко личи, но поне са оптимисти. Лори, към теб. Благодаря ти, Роми, за това включване. Димитър Хаджи.